И здравейте! Вие сте с мен, Мариан Брусманов, и днес ще снимаме клип за FIFA 15. Сега, в днешния матч, който ще играя аз, ще се борят Барселона и Атлетико Мадрид. Започваме това състезание. Сега точно Барселона. Той към Пике, сега е Ракитич. Ракитич дава силен към Неймар. Луис Суарес паска към Лео Меси. Лео Меси обръща посоката и шутира. Погледнете как Меси се изруши между тези два защитници на Атлетико Мадрид. Този гол беше непристойен до сега. Сега топка на Атлетико Мадрид. Неймар я взима, но все още в Атлетико Мадрид Неймар не успява да обладава с Носка. Носка казва към Меси. Меси паска дал към Луис Суарес. Луис Суарес дал към Неймар. Неймар към Меси. Меси тича сам. Меси тича. Какъв Погледнете! Това беше гол! Изпълнен също от Меси. Сега Луис демократа от Атлетико. Това паска на Мадрид. Пике към Мащерано. Даниел Веш. Меси. И тук имаше засада за Барселона. За Атлетико. Сега Мащерано ще успее ли? Ще пробие ли футболистът на Атлетико Мадрид? Опа! Изчистват защитните връх, но не е сигурно! Това е гол! Това е гол за Атлетико Мадрид! О, жалко е за Барселона! Това беше неповторим гол до сега. Сега ще успеят ли Барселона след Гвардиола, Ракитич, Пике, Мащерано, Пике, Ракитич, Пике, Мащерано, браво, Мащерано, браво, Мащерано. Иньеста не успява да го владее, но пак Мащерано я взима, той подава долу към Меси. Меси изчисти паска към Даниел Вес. Даниел Вес подава към Суарес. О, Суарес не успя да го владее. Не знам тази тук. Иньеста я хваща и подава към Меси. И това беше първото пробване. Докато второто, това тича за топката на Суарес, той го ще подава към Меси.
Messi se mexe sami não espiava. Vai no salva Atlético Madrid. Será Rakitic. Com Iniesta com Neymar. Bloqueio das títulos chuta no Neymar gosta de ver. Vai cuidar com o Luis Suárez não espiava. Eu se deixo de tocar. Neymar, сега Luis Suárez тича за топките. Suárez, Iniesta шути и спасява гол. Успеят Атлетико Мадрид да вкарат тези два гола. Успеят да победят Барселона. Меси шути гол! Това беше този гол. Колко гол това беше твърде лек гол за вратаря на Атлетико Мадрид. Беше твърде лек, но не беше играта да не опази. Сега Атлетико Мадрид, ще успеят ли? Той подава Атлетико Мадрид. Жорди Алба спасява защитниците Барселона. Iniesta. Така Луис Суарес не е получава той. Сега Суарес успя да се промуши. Погледнете каква стойка имаше. Луис Суарес успя да се промуши. Между тези двама, защото той е защитник на Меси. Но имаше голяма вреда за Лео Меси. Не получава топката като момците. Суарес, Iniesta, Меси не успява. И свърши матча 3-4 на 1 за Барселона срещу Атлетико. Извинете, трудно да сте доволни от този прекрасен матч. Надявам се да ви харесал.